И здравейте на всички, здравейте мили зрители, аз съм Ана БГ и днес ще започна с новата поредица на София Ларс, която ви бях обещала, но забравих за нея и днес чак се сетих. Сега е 10:57 вечерта, още малко е 11, но на мен не ми се спи, затова сега няма какво да правя и снимам клипове. Само така. Ще оставя линк в описанието. Само да си избера герой. Най-много от героите ми харесва този. Няма да ми е такова името обаче. Ето този герой. Не този, а ето този. И ще се кръстя Ана Желева или Ана БГ. И да видим Ана Ана Желева. И ето, казах ви, че са заети. Ана БГ. Не знам. Аз сетих се едно име, но не знам дали ще стане. Ана БГ. Не така, бе, искам с главна буква. БГ. Ана БГ. Ана БГ. И това име е заето. Хора, ще се върна вече, когато съм си измислила име. Да, хора. Това име си направих. Ана ЖВ. Смешно е, но няма да го чета, защото вече съм го чела 1000 пъти. И да, явно вие го знаете сигурно. И да, започваме. Отначало имате стрелка, която ви показва какво да прави. Тук сега ще има бомба. Да, защото аз го знам, защото съм я играла много пъти София Ларс. И ето бомба, да. И сега трябва да следвате ето този, като ви е някакъв като менеджер. Имате пари, пуска ви, но без Джини и Рода. Дрехи ще си купим. Това пак е онлайн игра. Ще оставя линк в описанието. Вече разбрах как се слага линк. И да. Няма да... измислих име вече на тази поредица, която ще направя. Тя е... Не знам, още не съм се сетила, но имам предложение. Онлайн игри ще го кръстя сигурно поредицата. Така. И печеля аз. В новата София Ларс, да, има снежинки, хора, но яко. Купувайте си подаръци, ето 3. На мен не ми показва сега. Сега ще станем баровец, май за 14 дни май беше. Като минете на другото ниво, ви дава клещите и обезвреждавате бомбата и готово. С че големи пичове. За малко отначало може да се тренирате малко безплатно. Тренирай безплатно. И втори път май беше повиши безплатно. Повиши го с пари. Няма да излезе всяко да ми е на 4. Ето това също е на 4. Или пък няма се хъба парите. Хайде на патрул и сега ще патрулираме. Клиповете няма да са много дълги. Някои от тях ще пускам музика. Както видяхте днешния клип на Survivor Games. Май беше, не знам. И да, тук има банди. Сега почваме да търсим противници. И да видим, той е софиянец Ваню на първо ниво.
Ох, защо? Без да исках натиснах това. И да. Имам 6 снежинки, хора. Така, търся отново противник. Майка ми също играе тази игра. Много е интересна. Тя е със същия аватар. С по-различна картинка обаче. С по-различна снимка. Тя е про и го пише с зелени букви на тази игра. Ето тук, тя се казва Хера 1, някоя коя има старата София Ларс. И ето клещите, които ще обесърчим бомбата. И да, тя се казва Хера 1. Някой да изпрати подарък. И пише Хера 1. О, и за патрулирането получих 45. Само трябва да обезвредя бомбичката и да получа май подарък. Ще получа от съвета. Дето съм го обезвредила. Само да се обезвреди. Ето, казах ви. Ви успешно обезвредихте тази бомбата, като ако ме е също не е едно и също. Така, сега ще изпълня подаръка, не мога да го използвам. Да. Ще намерим последно нещо и ще приключвам с това епизода. И тук не може сега и да се направи. И да, хора, ще направя още една битка и свършвам клип. Първо няма да се бия, ще се запиша в Бъргър края на работа и после ще се бия. Доста гнусна работа е яш на туалетни, но нямате избор, трябва да изкарвате пари. И да. Да, няма търся противник и това ще е от този епизод. Абонирайте се, дайте хент нагоре, коментирайте, запишете се за моя гивой, пишете своите въпроси и предизвикателства. Ако натрупам предизвикателства доста, ще направя клип как ги правя. Моля ви да не пишете с сол и лед, защото нямаме лед. Напишете канела с такива. И да, хора, това ще е от този епизод. Абонирайте се, дайте хент нагоре. Ще оставя линк в описанието за тази игра и чао!